Какво би станало, ако пътуването във времето стане възможно? Пътуването във времето е концепция, която винаги е била популярна в научната фантастика и философията. Ако можехме да пътуваме във времето, това би имало огромни последици за науката, историята и обществото. Теории на Айнщайн за относителността ни дават някои указания как пътуването във времето би могло да бъде възможно. Въпреки това, практически аспекти като необходимата енергия и технологии са огромни пречки. Разглеждането на концепции като червеевите дупки и времевите цикли е от ключово значение. Ако пътуването във времето стане възможно, историческите събития могат да бъдат променени. Това може да доведе до предотвратяване на войни или природни катастрофи. Въпреки това, такива промени могат също така да имат непредвидени последствия. Културно, концепцията за пътуване във времето може да промени нашето разбиране за историята и идентичността. Една от основните философски дилеми е дядовият парадокс: ако върнете се назад във времето и предотвратите собственото си раждане, как това влияе на текущото ви съществуване? Етичните въпроси също включват кой има правото да променя миналото и какви са моралните отговорности на тези, които могат да го направят. Освен теоретичните и етичните въпроси, има и множество практически предизвикателства. Контролът и регулирането на пътуванията във времето ще бъдат ключови за предотвратяване на злоупотреби. Законодателството трябва да бъде изработено с голяма грижа, за да се защитят хората и обществото от потенциални опасности. Пътуването във времето може да промени изцяло нашия свят. Трябва да бъдем подготвени за възможните последствия и да се замислим какви биха били нашите действия, ако имахме тази възможност. Въпреки че концепцията е вълнуваща, тя също така носи със себе си много рискове и отговорности, които трябва да бъдат внимателно обмислени.